И здравейте, моите вчетата, аз съм Софа и в момента съм от канала FunJay Софа и искам в момента да ви покажа моите всички фигурки. Това са краката на Кай. Хайде да е фокусирано. Ето го отзад. Ето така изглежда с тази броня. Ето го иззад на Кай. Така е. Той има също и дракон, но в момента съм го разглобил. Следващото искам да ви покажа ръката на Ния. Това е тялото на Ния, така отзад. С вълна. Това е костюма на Ния от 5 сезон. Кай е от 6. Ето е Ния с бронята й. Оп! Просто телефона ми се клъзна. Така и отзад. Така е с лице. Посилайте. Така е с лицето. Ето така изглежда с маската й. Това са краката на Кол. Така, това е Кол от 3 сезон. Така е отзад. Ето му го технологията. Така изглежда Кол. Просто му изгубих долната му маска е тук къдете. Оп. Това е тялото на... Само забравям на този мускатия пират. Това съм му лесни. Това му е пистолета. Това е лицето му. Това е той. Е така отзад. Това е един от слугите на Джин Надакан. Така отзад. Това е Лойд. Така и отзад. Когато има с косата. Това е Сенсей Ву от 5 сезон. И това мисля да бъде от мен всичко хора. Надявам да ви е харесало. И чао! Това да ви кажа, че това тук всичкото е на Лего Нинджаго. И това мисля да бъде от мен всичко хора. Надявам да ви е харесало. И чао! И лека нощ! Да, казвам ви лека нощ, защото сега е нощ. Сега е 12 часа. И мисля да бъде това всичко от мен хора. Надявам да ви е харесало. Абонирайте се за мен. Абонирайте се за филм. Извинете, че така го дъснах. Просто заспах за малко. Абонирайте се за FunJay и това ви да бъде. И чао!